Нашето изборно студио продължава. За съжаление, преди малко ви съобщихме една много лоша, трагична новина. Пожар в COVID-отделението в Сливен. Разбрахте отключването на Дания Танасова, че за най-голямо съжаление жертвите са три. Разбира се, причините за пожара се разследват. Изключва се да е имало проблем с инсталацията с кислород, но все пак разследването наистина ще покаже каква е причината за този трагичен инцидент. Очаквайте и в хода на предаването ми нови включвания на предаването ни, нови включвания на Дания Танасова с повече информация за този инцидент. А сега първи данни за избирателната активност. Те са на Market Links и са към 8 часа. Активността за президент е 1,2%. Активността за следващия парламент е 1,3%. Не се отчаивайте от тези данни. Все пак това е активност час след като са отворени избирателните секции. Разбира се, денят е първа набира скорост и ние го следим. А сега мои гости са двама журналисти, които познавам отдавна и които много харесвам, както умът им, така и чудесното им чувство за хумор. Това са Драго Симеонов и Сибина Григорова. Добро утро! Добро утро! Здравейте! Ще гласувате ли днес или ще пасувате? Аз ще гласувам. Гласуването е основен принцип изобщо на съжителството ни заедно, така че тук отговорът е ясен. Сега, наговорихме се, разбрали сме се, да си направим един разбор на света преди и след. Кажете ми, кога беше по-добре? Когато гласувахме с хартиени бюлетини или сега, когато гласуваме с машини? Сибина. Е, въпросът е за кого е по-добре. Сега съм фен на машините, главно заради малката грешка, да го наречем, т.е. невалидни бюлетини. И все пак времето е такова, че когато можеш да гласуваш с машина, защо да не го правиш? Сега, тук веднага ще ме оборят, ама ние сме много малко държави, които гласуваме с машина, вижте демокрациите. Обаче, когато ти работи демокрацията, ти не мислиш как да я променяш. Обаче, когато не работи, има нещо счупено, защо да не пробваме с машини? Драшка? Би трябвало да обясним много добре на хората, които мислят, че преди беше по-добре, какво представляват машините. Мисля, че има голям проблем изобщо с техническия ни прогрес и разясняването му кое какво прави от техническа гледна точка. Така че за някой винаги ще си остане по-добре едно време. За други машините са чудесен вариант. Може би ще се развие и по-нататък. Да знам, един ден ще се питаме как беше по-добре. Хартиено, машините или метагласуването, което може би предстои. Но така или иначе, всяко ново нещо е по-добро от старото. Така си мисля. Втора тема. Кога човечеството ви беше по-симпатично? Преди COVID-19 или сега? Когато берем поуките и горчивите плодове на COVID-19? Так, смятах да те хвана, че ще кажеш след COVID-19. И исках да уточня, че ние ще живеем, може би, с COVID-19 много години напред. Ами то няма по-добре или по-зле. Положението е такова, каквото е, както се казваше в един роман. И това трябва да се адаптираме към ситуацията. И да сме една идея по-умни, една идея по-прогресивни. Не знам дали в момента сме такива обаче. На мен сега ми е по-симпатично човечеството. Това да ти кажа. Защо? Еми, ние си мислихме, че ще станем по-добри хора преди година и половина. След това около мина няколко месеца и разбрахме, че няма да станем по-добри хора. Дано си останем такива, каквито сме. Мина още половин година, стана ясно, че няма си останем каквито сме, ще станем по-лоши версии на нас самите. И всичко това е повод за повече любов, за повече добро отношение. То е ясно, че нещата отиват на никой не знае на къде. И затова ми е симпатично, даже в страховете си. Сега надявам се нашите зрители да виждат гласуването на Христо Иванов, съпредседател на Демократична България. Да, ето виждаме картина. Преди малко всъщност видяхте гласуването и на Корнелия Нинова, и на Мустафа Карадая. Ами сега не знам на фона на Христо Иванов с какво да завършим. Понеже виждам училище, искам да кажа, че дъщеря ми каза, за съжаление, ние в понеделник ще учим. Децата, които са свикнали по време на избори, да завършим физическото образование, т.е. когато си физически присъстваш в клас или онлайн образованието. Важното образование, да има иначе формата, не знам. Но децата сега са онлайн, в понеделник не са им взети дигиталните класни стаи от избори, така че ще се учи. Добре, продължаваме сега с новините. Останете с тях и Виктория Готова.